Тук ми подвиква един колега от ГЕРБ. Колега, заповядай на трибуната, аз мисля, че говоря по същество, а ти си един обикновен прост глупак. Ракиш и теб, с какво те храни майка ти? Майка ми ме храни само с зеленчуци. Аз не мога да ям други храни, защото лекарят така каза. А тогава то кревиш, какво прави джоба ти, бе? Ето, знаеш ли кой ни президент? Не. А кмета на Сливен, знаеш кой? Майче, да. Кой той? Забравих го името. Аби, Васил Левски кой? Васил Левски. Аз къде да го знам? Знаете ли кой е Христо Ботев, знаеш? Да. Кой той? Той е могъщ цар. Кебабчета обичам да си хапвам аз, кебабчетата слагам аз на масата, кебабчета в чинията с вилицата ги изяждам аз. Чакайте, другата се казвам Бети, аз съм от България. Днес ще ви изпълня една много хубава песен. Се напознайте, защото днес майка ми скъса в банята биртона ми, малко от зъвтовете ми и косите ми. Правим да еба мухата ти, да еба, майка ти да еба. Искам моите деца да завършат висше образование. Питам, кой ще им даде пари? Ще ги вземе, а аз ще взема. Няма да стане. Ако искате, елате ми убийте. Моля ви, успокойте се. Тони, не се заяждай с баща си. Признай си, че да ти си пръзнал. Признай, че съм пръднал, така ли? Ай сега всички те чухме. О, значи при този шум ме чухте като пръднаха, когато Румен се насра, не го помирисахте. Искаш ли целувка, бе, майка ти да еба, а? Мърша! Абе, Кирчо, наптъм бе. Да го духат бедните. На този господин ваш братовчет? Защото докато спях първия път беше, чука ми на вратата и ми вика: Путко, айде ставай да отиваме да оправяме документите. Наричали сте го по много непристоен начин. С женски полов орган сте го сравнявали. Да. Путю. Ей, сега ще го кажа. Ей, Путю! Ей, Путю! Ей, та кака ми изяде баничките. Але, не ядих. Ей, та кака ми изяде баничките. Не, брат. Никога не ядих банички. Ти ме украна баничката.